Както ви обещахме по-рано, продължаваме с важните потребителски теми, които са в директна връзка с войната и случващото се в Украина. Ето и част от ефектите. Суровият петрол тип Brent достигна 139 долара за барел. Цената му е с около 70% над нивата от края на миналата 2021 година и близо до абсолютния рекорд, който беше регистриран в началото на кризата през 2008 година. Анализ сега, това, което може да се случи на потребителския пазар в България, правим с Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация. Здравейте. Добро утро на вас и на зрителите на BTV. Само войната ли е причината за това рекордно поскъпване от 14 години? Не сме виждали такива цени. Към настоящия момент единствено ситуацията в Украина е факторът, който оказва влияние на пазарите. Те са безкрайно нестабилни, защото сигналите, които се излучват от, както от Русия, така от Украина, така от Съединените щати и Европейски съюз, са различни. Виждаме огромни флуктуации както на пазара на суров петрол, така и на деривати, тъй като ситуацията се променя с всеки изминал час и естествено борсите и пазарите са изключително нервни. Ако трябва да кажем, вчерашните цени на петрола сорт Brent, 139 долара, ако трябва да се отразят вече и да ги калкулираме в сметката, какво означава това за литър гориво? Трудно е да се каже точно какво означава. Означава повишаване, разбира се, нагоре на цената на бензиноколонката. С колко и как зависи от множество фактори. Освен това, все пак, нека видим дали ще се стабилизира пазара, ще се стабилизира и ще продължи да върви нагоре. Ние говорим и сме го казвали, че още преди ситуацията в Украина имаше фактори, които да говорят за повишаване на цените на горивата и те се случват. Няма как и да не се случат в тази ситуация още по-критично. Тоест, ако тръгнат сега цените надолу и да кажем, примерно се укрутят около 100 долара за барел, каквито цени наблюдавахме дълъг период от време, това означава ли, че могат да се задържат и на сегашните равнища или трябва дори и надолу да тръгнат? Много е трудно да се каже. Всичко е един продукт, който в крайна сметка се миксира, зависи от цената, на които са, и на борсите за деривати. Много е трудно да бъде направена такава сметка. Да, вероятно ще бъде нещо от това, което наблюдаваме в момента. Може и малко по-малко, но пак казвам, за момента няма никакви такива индикации. Особено ако бъдат наложени и някакъв тип санкции върху руските енергийни продукти, това би означавало още по-сериозно поскъпване. С какво отстояние във времето се усеща това? 139 долара за барел? Кога се усеща на бензиностанцията? В нормалните ситуации, ние сме го казвали и преди, това се отразява в рамките на 15-20 дни от поскъпването, ако трендът е постоянен или съответно за намаление или повишение, зависимост. Но в случая ние имаме доста сериозни количества от малко преди тези цени да стигнат 110 и 15 долара. Знаете, и онзи ден разтоварваха кораби в Росенец и в пристанищния терминал, така че имаме необходимите количества. И може би поскъпването няма да се отрази веднага, но пак казвам, поскъпване ще има, това е очевидно. Няма как да се случи иначе. Господин Бенчев, прогноза или реално са вече цените за литър над 3 лева? По българските бензиностанции. Има ли такива? Навсякъде около нас цените са над 3 лева. В Румъния са почти 3 лева, 2,98-99 лева за дизел. В Гърция цените по ними се коментират 3,60-3,70 за дизел, 4,20 за бензин. В този смисъл ние и в момента сме някакъв остров на най-ниски цени в Европейски съюз и на Балканите. Ще има със сигурност някакво движение нагоре. Дали ще стигнем 3 лева? Вероятно, но кога точно не мога да ви кажа. Всичко зависи от това каква е търговската политика на компаниите и с какви те продукти те са заредили. Да, добре ми подавате това. В момента виждаме разлики в цените на някои бензиностанции. Така, промеждутък между 20 стотинки някъде достигат тези разлики. На какво се дължат? Как един търговец може да продава, да кажем, на 2,60, а другия го продава на 2,80 литра гориво? На нашия пазар всеки е свободен да определя цена, каквато си иска. Пазарът ни не е регулиран. Единственото, което можем да кажем, е, че шокови поскъпвания, подобни на тези, които видяхме миналата седмица, които предизвикаха така една истерия в обществото, са напълно неоправдани и наистина не трябва да бъдат правени, независимо дали сме в такава критична ситуация или не. В противен случай всеки има право да определя цената както си иска и припомням ви, дори когато цените по бензиностанциите бяха доста близки, тогава пък бяхме упреквани като бранша, защото те са такива. Крайна сметка, различните цени в различните градове, в различните квартали, дори на София или на Пловдив, са нещо напълно нормално и сте част от конкурентния пазар. Премиера инициира проверки на Комисията за защита на конкуренцията в някои от бензиностанциите, които така, още преди дни пуснаха такива цени над 3 лева. Знаете ли докъде са стигнали тези проверки? Какво са установили? Не, на първо място нека кажем, че това са бензиностанции, които са извън на Българската петролна и газова асоциация. А как компетентните органи вършат работата си, това зависи изцяло от тях. Как гледате на предложението на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов да се освободят горива от държавния резерв? Това може ли да окаже влияние върху цената на горивата? Може ли да плащаме по-малко, ако бъдат освободени такива количества?
Това, което е важно да кажем, че ние, за разлика от, например, Съединените щати и Япония, дори ако искате, които разполагат с запаси, те са изцяло икономически запаси, могат да бъдат използвани за това да влияят върху цените на пазара на горива, то България не разполага с такива запаси. Това, с което България разполага, са задължителни запаси по Европейска директива, в която излично е записано, че те не могат да се използват за намаляване и влияние върху цената. Те могат да се използват единствено и само за преодоляване на криза, свързана с прекъсване на доставките. Всъщност, те могат да бъдат освободени единствено, когато има прекъсване на доставките, но не и за да се определят цени с тях. Очаквате ли и така най-възможно негативния ефект хората да спрат потреблението на горива при една висока цена? Каква е тази цена? Какъв е прагът, който според вас не бива да бъде преминаван? Трудно да се каже какъв е прагът, който не бива да бъде преминат, но разбира се, че вероятно понижение на потреблението ще има. Няма как. Това го наблюдаваме всеки път, когато цените растат нагоре. Предполагам, че този път спада наистина ще бъде сериозен, защото цените, които сега виждаме, са наистина високи за хората. Ние го разбираме, но в крайна сметка пазарът е това, което определя цената. Благодаря ви, Светослав Бенчев, с неговия коментар и анализ на цените на горивата и на световните пазари, но и в България. Горивата пък в директна връзка с хранителните продукти.